Така, последно видео с Благо в сериите Тънкостите в бодибилдинга с Благо. В тази шахматна постановка бяло-черно, бяло-черно, черно-бяло и така нататък. Днес ще тренираме ръце. По-конкретно с какво ще започнем? Ами, когато става въпрос за ръцете, варианти много. Малка мускулна група, но пък много любима на всички нас. И съответно много важна в бодибилдинга и цяло като в сферата на фитнеса. Значи, какви са ни вариантите? Може да започнем. И в сферата на нощния живот, защото Абсолютно. Хората казват, излезеш ли на дискотека, се вижда само трапеца и ръцете. Нищо да. друго. Така че сега ще се постараем за всички среднощни да дигнем нещата. Значи, какви са ни вариантите? Може да направим първо трицепс, след това бицепс. Обикновено това е варианта, в който аз правя. Обикновено започвам с трицепса, като по-голяма мускулна група. Даваща по-големия отвис от голямата част от ръката като размери. Имаме варианта бицепс-трицепс, имаме варианта трицепс-бицепс, трицепс-бицепс, имаме варианта супер серии трицепс, супер серии бицепс, в смисъл удължени серии трицепс, удължени серии бицепс или пък супер серии трицепс, бицепс, трицепс, бицепс. Така че абсолютно тук сме. Обикновено обичам да ги, особено когато сме в някакъв период вече, не говорим за мускулна маса в 5-тренировъчна подготовка. Обикновено ако ръцете се тренират в отделен ден, обичам винаги да има някаква вариация, както казах, веднъж да започна с трицепса, следващия път с бицепса, следващия път да ги направя на супер серии, следващия път да ги направя упражнение трицепс, упражнение бицепс, така че винаги да има нещо различно и шокиращо за мускула. Има ли смисъл ръцете като мускулна група, като елемент от физиката да се отделят в отделен ден? Има, естествено, особено ако си изоставаща мускулна група, отделен ден обикновено, самото трениране на тези антагонистични мускулни групи, които са бицепса и трицепса, дава много по-добро кръвонапълване, когато се тренират в един ден. И съответно по-добро възстановяване след това. На мен ръцете винаги са ми изоставали. Специално бицепса, трицепса, като застанеш така отстрани, ще бъде добре. Обаче бицепса е къс и т.е. не знам дали е къс, е просто малък. Генетично залавното място Да. може би ти е по-високо захванат, смисъл, това го ограничава като цяло, което е абсолютно фактор, Имаше един коментар под видеята, че отгоре ти се дава прасец, бицепс и... Да, но в моя случай как е по-правилно да се подходи? През годините, през които съм тренирал, съм пробвал абсолютно всичко, дори с оператора. Имаме една тренировка, която двамата видяхме от някъде, 1000 повторения за ръце, след която той имаше операция на китката, аз си бях абсолютно добре. Правил съм първо трицепс, после бицепс, първо бицепс, после трицепс. Това, което ти изреди, редувах бицепс, трицепс, трицепс, бицепс, супер серии. В последното, което съм установил като практика е започвам с 2 упражнения, в средата имам супер серии и завършвам с 2 упражнения. Ако започвам с бицепс, супер серия, завършвам с трицепс и обратно. Има всяка вид практики. Лично за мен прекалено големия обем за тренировка за ръцете е безсмислен, защото ако наистина правим качествено изпълнение и директно натоварване на мускула, наистина този малък мускул се натоварва много лесно. Просто трябва да видим и въпреки че е малък, да видим да наистина натоварваме различните му части. Дългата външна глава, късата вътрешна глава, същата работа с трицепса. Имаме 3 глави на трицепса. Просто да използваме различните егли, така че да го натоварваме максимално пълноценно. С 2 думи, философията ти от краката се препокрива и тук. Абсолютно, да. Значи има всякакви практики. Мускулна група не расте, защото не се натоварва правилно. Може би тук не е точно същия фактор. В смисъл не е точно същия фактор. Има различни практики за трениране на ръцете. Едната от тях е точно това. Аз понеже ли познавам лично Ел Мусави, който той много беше голям привърженик и той така пропагандираше точно тези тренировки, които ти каза по 1000 серии, по 1000, супер, смисъл по 1000 повторения. 1000 повторения. Така. И се кълнеше в тях. Смисъл кълнеше, буквално вика, съм го показвал, вика на хората от федерацията, вика, че наистина това е нещо, което ме докара да съм сцената на Олимпия. Така че не мисля, че има нещо, което явно при всеки работи нещо различно. Различно, но според мен, пак ти казах, пълноценно натоварване на мускула, къса дълга, брахиорадиалис, брахиалис, трите глави на трицепса. Дет се казва, за този малък мускул и по едно упражнение да имаш за конкретната глава, мисля, че е повече от достатъчно, стига да е изпълнена правилно. Действително тук генетичният фактор играе голяма роля. Затова ти казвам, че с краката малко не че там не играе роля на генетичния фактор, но наистина краката обикновено... Там може да ги натиснеш повече. От нетрениране не се постигат резултатите, които са желани. Да, нетренирането на краката е по-често срещано, защото е тежко и трудно, докато при ръцете... Да, за мен тук правилно изпълнение на движението и много хубаво кръвонапълване е ключа към успеха, да вкараме всичките тези
микро- и макроелементи в мускула по време на самата тренировка. Излишно е да се използват прекалено големи тежести за тези мускулни групи. Не разбрах. Като бицепса по-малък брой повторения, трицепса по-висок брой повторения. Какво почваме? Ами, щом каза, че бицепсът ти изоставаща мускулгрупа, нека да започнем с бицепса, въпреки че аз лично съм привърженик на започването с трицепс. Да. Тук, значи направим една удължена серия. Смисъл, с лице на там, спайдър сгъване към челото, 10 повторения, веднага след това минаваш от другата страна, с стандартен хват, още 10 сгъвания, нормално сгъване за бицепс. Спайдърът ти е с тесен хват, да удариме. А другата с широк. А другата си е нормално сгъване. Добре. Значи отново говорим за разгрявката при тренировка. Аз казах, както обикновено ще почнем с по-малки тежести и ще влезнем в тренировката по този начин. Първите упражнения обикновено винаги са малко по-изолирани, малко по-кръвонапълващи, да подготвим мускул и тогава след това правим тежките движения. Естествено тук трябва да разтегнеш хубаво, искам да раздвижиш и раменете хубаво, освен лактите. Добре, тесен хват. Така, тесен хват. Значи започваме с спайдър сгъване. Хубаво изнасяш колкото можеш ръцете надолу. Сгъваш към челото с леко задържане и стягане на бицепса в горна точка. Точно, това е. Пускаш додолу. Пълно разтягане на ръцете долу, не бърдаш и контракция в най-горната точка към челото. Така, това е за външната дълга глава на бицепса. 10 хубави повторения. Добре. Хубава екстензия в долната част да се привичи. Точно така. Това е темпото. Така, сега минаваш от тази страна и правиш стандартни 10 сгъвания с нормален хват. Без да изнасяш лакта нагоре. Това е идеално. 10. Като тук дори може да си позволиш на следващите серии и лек чит, защото ще усетиш прекалено напомпване и блокаж. Добре. Колко е адекватната почивка между сериите? Значи около минута мисля, че ни е окей в случая. Това е идеално. Горе спираш и стягаш за секунда само. Точно така. Стягаш. Това е. Стягаш. 10 повторения. Давай. Без да спираш, ако трябва с лек чит. Добре. И бицепсът е готов, нали? Да, бицепсът. Колко серии имаме? 3-4. Айде така бе, 4. Мнението ти за ползване на аксесуари по време на тренировка за ръце? Аз съм окей, стига да се чувстваш всичко, което ти помага да се чувстваш комфортно и да получаваш тази сигурност, която е необходима, за да можеш акцента да ти е върху работата на мускула, а не да мислиш някакви такива слаби звена. Значи тук пак казвам, акцентираме не върху тежестта, а върху правилното изпълнение на движението, така че мускула да бъде максимално натоварен. Точно както и. И го пускай. Добре, идваш още 10. Айде са, давай. Давай без да спиеш. Помпаш. Дай. Точно така. Идеално. Добре. Още една така ще направим. Стягаш. Добре. Ще направим още едно движение за бицепс. После, ако си прекалено кръвонапълнен, ще направим едно за трицепс, за да отпуснем малко бицепс и после ще се върнем пак на бицепс. Друго много любимо мое движение по принцип е сгъване от полулек за бицепсите. Сгъване от полулек. Обикновено с дъмбели във всички зали. Тоест пускаш редуване, редуване, защото много добре натоварва дългата външна глава на бицепса, но тук ще го направим на машината, понеже имаме такава машина, която е удобна и може да го направи. Напрежението е много по-постоянно в двете посоки на движение. Любимата машина на залата. Да, но нека да го направим прав, за да можеш да изпълниш ръката. Взимаш двете дръжки, облягаш гърба, ръцете в тази позиция, близо тялото, почваш да редуваш лява-дясна ръка. Тук правим една идея по-нисък брой повторения, между 6 и 8 повторения. Така. Още малко изнася и лактите по-напред, за да удължиш движението. Да.
Хубаво пускай долу да те разтегне. Добре. Като тук се опитваме хубаво разтягане в долната част, да държиш ръцепреката под напрежение да разтяга. Защото това разтягане на фасцията помага още повече за кръвонапълването. Като каза фасция, говорихме си за метода на Хани Рамбо, FCT7. Според тебе, удачно ли е това нещо да се прави изцяло с тези? Защото нали, той промотира едва ли не по време на почивките между в 30-45 секунди интервал, който е почивката, да позираш, да разтягаш. Възможно ли е това нещо да се направи с тежестта, която в момента работиш? Имаш предвид да не е с нещо, което е като последно упражнение или с въпросните контракции, които той прави като стягане. Да, може да бъде направено това движение в зоните, когато имаш най-много стречинг на фасцията. Това обикновено знаеш, или най-разтегнатата, или най-стегнатата зона. Примерно, ако пускаш, да кажем, с лоста за гърди, нали, имаш най-силно разтягане в долната част и най-силно стягане в горната част. Това нещо може да прави с задържане, с импровизирано задържане. Примерно да се редува единия път да държиш долу, следващия път да държиш горе. Като тези неща са, нали, все пак, защото лежанката е сравнително рискова, нали, особено ако се прави с голям такова. Много добре се получава, да кажем, на пек-дека. На машина, да. На пек-дека, дори в рамките на една и съща серия, да направиш едно задържане в тази част с максимално, нали, изкарани гърди и контракция. В следващия момент, нали, да го направиш с максимално разтегнати. Това нещо върши същата работа като позинга, който той... Но понеже той работи с състезатели, затова, нали, много помага и на самия позинг, затова го правят под формата на поза, не на движение. Си говорихме, че позинга на повечето им куца. Да. Говорим за хора, които не са състезатели. Това нещо могат да го правят точно по този начин, нали? С самото упражнение. И на хора, които позинга им е чужд, нали, така да се каже, могат да го правят с самото упражнение. Защото пък той, това прав си, че има полза за самия позинг. Самото задържане на позата, държиш много по-дълго време позата, без да се... Да речем, когато си на някой от кол-аутите и да речем те завъртат по втори, трети път. И се наложи да стоиш в поза максимално, нали, задържана дълго време. Това нещо много помага. Но това е идеята, като цяло това е идеята, нали, на цялия... А работи ли това нещо според теб? Аз казах, разширяването на фасцията работи ли за оголемяването? Доколкото можем да я направим по-еластична, работи, защото казваме пак, еластичната фасция, тя ни дава възможност за повече мускулни влакна, нали, изградени в самия мускул. В смисъл повече мускул. А кое е най-семплата практика, която може да приложим в ежедневните си тренировки, за да направим повече място на мускула? Ще да кажа мускулатурата и затова прозвучава мускула, така че на мускула. Да, в ежедневната тренировка това е едното нещо, като то не е казано, че трябва, нали, това, че той го е формулирал като 7, си е негово, нали. Според мен, примерно, FST 5, например, би вършил не много по-различна работа, особено за обикновения трениращ, така да се каже. Това е единия вариант. Другия вариант е с някакъв вид стречинг, веднага след работната серия, нали, която да е. Но пак този стречинг трябва да е внимателен, за да не направим... След последната работна серия за самото упражнение или генерално? Можем да го направим генерално между самите, но наистина трябва да сме внимателни, защото пак тогава мускула е рисков да не направим някакъв вид разкъсване. Не може да се разкъса, да. Защото пък аз знам, че не е хубаво да се разтяга между самите серии. Не, тук говорим за нещо съвсем така леко импровизирано, нали? Не говорим за нещо прекалено натягане. Аз знам примерно за много контузни състезатели, които казват, че според тях контузията им е станала, говоря за краката, с стречинг по време на тренировката за крака. Да. Стречинга по време на тренировка си е опасен. Да. Трябва много да се внимава. Специално за говорим за скъсани квадрицепси и така нататък, казва, че, нали, това нещо сигурно се било повлияло за самата. Доколко е истина, нали, можем да гадаем само. Бързай, задръж горе. Задръж, айде още по едно. Още едно, за дясната и свърши след дясната ръка, защото е по-силната ръка. Добре. А и самия стречинг по време на тренировка не би ли бил по-удачен, когато си, как да кажа, в периода, в който имаш повече килограми, не си сега, когато започват жегите, не си толкова хидратиран? Реално ти си помагаш, нали, да си по-мобилен, когато си много килограми. В същото време знаеш много добре, че стречинга по време на предсъстезателната подготовка, вече мускула, имаш много, количеството на вода, нали, като цяло в организма е много по-малко. Изсушаването на ставите и на сухожилията и на самия мускул, някои от препаратите помагат за това нещо и наистина тогава става много по-рисков момент за такъв вид травма.
Така че със сигурност, когато си off-season, нали, и си добре смазан, може е много по-добрия вариант за стечи. Затова е хубаво, обръщам се към вас, затова е хубаво, когато станаха по-топличко, знаете, че използвате някакви неща, които изсушават, не се изхвърляйте, защото водят до кофти, травми и контузии, които стават за цял живот. Права ли още серия тук? Не, 3 серии са абсолютно достатъчни, само отиваме с следващото движение. Ако се чувстваш много на помпа, може да вкараме само малко трицепс. Нека да вкараме трицепс. Да, и след това ще мине време. Какво правим? Така, сега ще направим един трисет за трицепса, в който ще хванем и трите му глави. В смисъл, че нали, започваме с обратен хват за вътрешната дълга глава, след това минаваме на въжето за външната глава и след това минаваме пак обратно с нормален хват, който е горе-долу за хваща и трите глави. Добре. Тялото леко наклоняш напред и разгъваш напред. Добре, имам лек наклон, защото това е също масово хората в залата, когато отидат на кабелите, не знаят какво правят. Разгъването да е едно в тази посока. То ще каза точно. Пускай още малко нагоре за по-хубав стречик. Правиме 10-10-10. Започваме с по-малка тежест, за да може да разгреем по лактите. Пускай сега хубаво нагоре да те разтегне и точно. Да. Разтягаш, разтваряш, стягаш трицепса, разтваряш, стягаш. 10 със сигурност. Да. Пак разгъвай леко напред, може би малко с тялото трябва да отидеш по-назад с краката. Да. Искам да не се губи част от напрежението тук, ами директно с ръката да вкарваш като прав лост в... Не разбрах. Какви са основите при тренирането в основен период и основите при тренирането в предсъстезателен период? Значи пак не мога да кажа, че има нещо, което много различава двата периода във връзка, когато говорим за тренировка. Голямата разлика е каната, кардиото, което добавяме и евентуално ако сме състезатели и използваме някакви медикаменти, Не, работните килограми как се променят? Работните килограми, пак казвам, ние трябва да гледаме максимално много да задържим работните килограми от основния период в предсъстезателния период. Тежестите, които са успели да изградат този мускул, те ще му помогнат и да се задържи след това, защото почваме да намаляме много килограмите от работните, автоматично натоварването, нали, и стреса намалява над мускула, което мускула почва да се смалява и да няма този, както ти каза, твърд вид. Така че при всички положения, това, което е изградил тази мускулатура, то ще я запази. И ясно е, че няма как да увеличаваме тежестите, но трябва максимално много да се опитаме да ги запазиме работните тежести. Защото съм забелязал състезатели, когато преминават вече към сцена, да речем последния месец, драстично намаляват килограми. И драстично променят визията и качеството на мускула по този начин. Да. И после се надяват само на зареждане, което не съм сигурен дали ще стане. В различните категории по различно време ли спираш тренировките в зала преди сцена? Не мисля, че има някаква драстична разлика. С тази разлика, примерно, че може би в бодибилдинга най-вече, големите категории, малко по-рано спирам тренировките за краката или по-скоро тежките бутащи движения, клекове, лек прес и така нататък, с идеята да може да се подобри дълбочините. А кардиото тогава? Също се намалява, или се намалява доста, или се спира през последните 1-2 седмици. Защото ние като кажем кардио, всеки си представя движения започнати предимно от долната част, което е абсолютен факт. Да. И това нещо, мога кажа, че влошава качеството на мускулатурата, но просто кара да изглежда мускулатурата по начин, който би имало значение за крайния резултат на сцена. Аз това, което забелязвам е, че колкото обикновено трудно можем да си го позволиме, особено, знаеш, има такъв момент психологически, който всеки иска да тренира до последно, буквално има чувство, че спре да тренира, ще се развали, особено при краката това нещо не е така. Повярвайте ми, 3 седмици при сцената да не пипате да тренирате крака, обемите много трудно ще мръднат, ще се подобрят много дълбочините обаче. Да те питам, фактора страх до каква степен играе в бодибилдинга? Особено когато има направени, това сме го забелязали, тежка травма говоря. Примерно да кажем скъсал си бицепс или нещо от сорта. Повярвай ми, след това наистина психологическата бариера е много голяма, да почнеш да натоварваш този мускул
по начина, по който е бил натоварван преди травмата. Въпреки че той е на 100% вече е възстановен и зараснал, винаги има един момент, в който ти буквално стоиш и чакаш как едва ли не сега ще чуеш звук, нали, късаш се звук или нещо от сорта. И затова, нали, травмите наистина много пречат в последствие, много ограничават заради фактора страх, много ограничават тренировките на конкретните наранени мускулни групи. А какви са най-честите причини за мускулни разкъсвания и изкъсвания? Ами, като изключим естествено пак генетичния фактор, който наистина е много... Просто знаеш, има хора, които са изключително гъвкави, еластични и така нататък. Нали? Има други хора, които наистина са с много ограничени движения и всяко едно движение, което е малко над обхвата им, смисъл да се казва, винаги е много рисково за тях и предизвиква някакви травма. Другото е това, което си го говорихме, смисъл неразумно трениране. Глупост. Глупост, да, обикновено глупост и най-вече глупост извън залата. Да. Тук още една серия на тук. Още една. Да, тук ще направим общо 120 повторения с 2 думи. Да. Така да стягай, точно така. Стягаш, това е за тая вътрешната дългата глава. Добре. Добре. Айде, последни 10. Пускай още малко. Още малко пускай нагоре. Не, пускай. И това е с половината стак, даже няма и половината. Сега ще правим едно движение за бицепс. Бицепс и с бицепс ще завършим, да, и след това ще довършим трицепс. Сега ще направим последно движение. За бицепс. Чуково сгъване, малко по-различно от стандартното. Като, пак казах, с другите две движения товарихме много добре двете глави за бицепс. Сега ще натоварим брахиалиса и брахиорадиалиса с последното движение. Взимаме ги и почваме да редуваме. 6 дясна, 6 лява, 5 дясна, 5 лява. Аз това упражнение го знам. 4 дясна, 4 лява. Това упражнение 3-3 и спирам. Това упражнение ми е любимо, само че аз го правя до едно. Добре. Сега ще вземем следващото. Това е убиец. Това го препоръчвам на всички. И сега последната серия ще направим с по-големи тежести. 20. Стандартно редуване. Не, стандартно редуване. Окей. Колко повторения? Отказ. Отказ. Поне по 6 на ръка да направим. Добре. Не бързай. Не бързай. Една идея по-бавно надолу. 6. Добре. Дай по още 2 на ръка. Добре. Дай по още едно. Дай по още едно последно си готов. Готово. Така, правим екстензия. Малко, ето тук пускаш и разгъваш, ама напълно разгъване на трицепса. На първи 8 повторения такива. Малко по-високо над там малко. Малко пускай по-нагоре на гърдите обаче. Ето къде пускаме. Точно така. Дай, сега бутай право нагоре. 8 пак, се бутай и се сгъвай. Това ли? Да. Демек 8 екстензия, 8 избутване. 8 тясно. Какво е мнението за тренирането постоянно с колан? Смесени чувства, общо взето. Ако се чувстваш комфортно, нали? Ма не вреди ли после? Ами да, според мен най-добрият вариант е да се слага наистина в необходимост. Само тежката серия? Да. Аз питам, защото съм си патил жестоко от перманентно трениране с колан. Ако имаш някакъв проблем и наистина имаш нужда да го носиш непрекъснато, нали да. Имало е периоди в моите тренировки, в които съм тренирал дори ръце с колан. Да. И после стана ли време за гръб, за тежка тренировка? Налагало се с много от състезателите да го използваме непрекъснато колана по време на тренировки. Колан тип курсет. С идеята да държиме налягането и да смаляване на талията. И примерно ти, за да има някакъв ефект от него, ти на ден трябва да носиш 4 часа. Поне.
Точно така. Хубаво, раздели до край ръцете. Идеално става. Така и сега. Да. Избутването да става от горната част на гредите, да не пускаш прекалено надолу. Да. Там беше добре. Точно така. Стягай, хубаво стягай 30 се нагоре. Стягай 30 се нагоре. Стягай, не бързай, стягай. Добре. Според мен мога да поемеш 35. Мога. Добре, напомпих се добре. Като самото кръвонапълване много зависи, пак казвам, от много фактори. Нали. Генетиката, както винаги, слагаме на първия фактор, другото е смисъл, нали, количеството на гликоген, медикаментите, на които сме. Кажи някоя тънкост за най-добро напомпване, най-добро кръвонапълване. Треньорска тънкост е бързи въглехидрати преди тренировка. Бързи въглехидрати има какъв вид? Или по-скоро да кажем смесени, нали, бързи и бавни въглехидрати. Защото аз отскоро го открих това нещо, бързи и бавни и малко сол. Да, солта е задължителна. Тя солта си половин 1 грам. Да, солта е задължителна за... И става доста добре. Обзето добрата хидратация. Тя се получава... Не бързай, не. Изкарай. Много нагоре. Напомпих се доста. За мен като цяло винаги кръвонапълването е било много важна част от играта, не само заради въпросната фасция, за която говорихме, ами заради вкарването на всички тия аминокиселини и хранителни вещества по време, още по време на самата тренировка да влезат в където трябва. Аз това ще да те питам. За тебе, кое е индикатор за добре свършена работа, за добра тренировка? Значи при всички положения това, което можем да видим по време на самата тренировка е въпросът тук, аз пак казахме, кръвонапълване, нали? Добофален, нали, мускулен такъв блокаж. Съответно пък с другото, което е усещането, приятното усещане на мускулна треска в точно натоварените, в зоните, в които сме искали да ги натовариме, в следващия и последващия ден. Обикновено малките мускулни групи, такава проста мускулна треска усещаме на следващия ден. В големите мускулни групи е на последващия ден. На последващия. Когато се усещаш, нали, точно тези зони, които си искал да таргетираш, че там значи си свършил добре работа. Добре си свършил работа, да. Буквално спускаш надолу и напред. Избутването не е само нагоре, а избутването идва и напред. Как така напред? Не буташ нагоре, а буташ напред. Така, виждаш. Сещаш се. Назад отивай, назад и напред. Така. Още по-дълъг ход. Точно така. В тази посока работи най-добре мускула. Това ми е най-трудното упражнение ever, затова го отбягвах. Айде на машинца. Айде, още 2 серии тави сме готови. Копчката дали е изпълнена на машина или е изпълнена на лост, в смисъл на успоред имам предвид, тя натоварва повече дългата вътрешна глава на мускула, но тя е най-голямата глава, която реално дава обема на ръката отдолу. Добре. Още има? Да, още една серия ще правим тук. С една ръка? Да. Изцяло мислиме тук върху работа на мускула. И специално мислим как да не ни се скъса кожата от напомпване. И да искам повече не мога, толкова. Да, толкова е достатъчно. От тук натам вече е като да биеш умрял кон с камшик, така че мисля, че това е... Имаме важен разговор относно подготовката. Кога почва? Колко време ще продължи? Много е важно първо да забиеме някакви дати на състезание и на база това да се водиме, да направим самата подготовка. Значи пак казвам, вариантите са два обикновено. Дългите подготовки са за хора, които могат да се настроят за тях психически. Не на всеки по нас е дълга тренировка. Има много хора, които реагират много по-добре на по-къса подготовка, защото така не прегарят. В смисъл, така могат да се стегнат, фокусират и да я изкарат до край, без да се налага. Много други има, които не могат да се настроят по този начин. Тръгват да правят дълга подготовка и буквално приключват на средата на подготовката, защото им идва не издържат. За мен оптималното е
ако, предполагам, мисля, че ти искаш да се готвиш за пролетни състезания, които са следващата 2026 година, да не правиме основен и предтренировачен, а да направим един цял период. Да ще почнем с основния период и ще го слееме, буквално ще минем към състезателния. За мен ние около 5 месеца ще е много добър период. С две думи, ние пак ще имаме основен период, просто ще е по-дълга подготовка. Добре. И буквално ще видим в кой момент ще преминем от един към другия, който като прехода ще е много полегат, няма без да искаме да стресираме организма, без такива излишни. Според мен началото на декември е добра дата, макар че така малко ще ти блокираме празниците, не знам как си настроен за тях, но пък ще сме в доста ранен етап за празниците, така че деца вика ще може един-два дена да скъсаме Санджи Сидира. Тогава основният период кога ще започне? Основният период ще започне от декември. От декември, я разбрах. Основният период ще започне от декември и обикновено най-вероятно ще продължи около 3 месеца, след което ще направя някакъв преход и директно, като идеята е през основния период да печем максимално мускулна маса, без да излишни такива замазнявания. Така че после нещата се случат много лесно, без да се налага да правят застички. Както казват бодибилдерите, да качиш максимално, държейки талията максимално прибрана. Буквално ще се опитаме да направим, както ни казват, growing into the show, в смисъл, консистенцията на тялото ще я променяме, ще гориме мазнини и ще качваме мускули едновременно, защото много хора казват, че това не е възможно. Възможно е, когато се направи както се направи. Може би ще трябва да натиснеш на видеята накрая, защото реално буквално това ще е най-интересно за хората. Крайният резултат и емоциите и всичко нещо ще преди сцената. Добре. Защото за много хора това все още е така непознати територия на тези, които не са го правили. И ще е много интересно и ще видят дали се препознаят себе си в това нещо или по-скоро ще се откажат да го правят. Много това, че в състоянието, което ще им покажеш, може би ще е много така възлово за бъдещите надежди. Че аз съм психически стабилен, поне така се чувствам, може да им повлияе. Това беше от нас за тези серии, тънкостите в бодибилдинга, както виждате, от всяко едно видео може да се научи изключително много, тъй като водим не малко дискусии между упражненията и по време на упражненията, така че съветвам ви в този ендскрин ще имате препратка към плейлиста, изгледайте видеята, има супер много интересни неща и общо взето това е от нас. Чао от мен!